Оля? Здравейте, хора. Мен чакай да се... Мъжна. О, мъга. Да, кажи какво. Няма тук да държа, аз го хвърлиш. Здравейте, хора. Аз съм Мария. Аз съм Ивет. И понеже часовете ни свършва, решкаме да не се прибираме веднага. Аз ли съм влогър, като тук или ти? Еми, аз съм по-популярна влогърка. Колко абонати? Здравейте, хора. Няма да ти кажа. Здравейте, хора. Аз съм Ивет. И днес ще снимам така да го спра на фаза. Така, сега ще снимам дейли влог. В ето този парк до... Много сме близо до нашите блокове. Опа, съм нека дърна. Значи сме близо до някакво училище, но не знаем какво е. Ти знаеш какво е това училище? Аз покуди да знам. Е, това училище, аз не го знам това училище. Толкова много училище има в центъра, че... Васил Оприлов ли беше това? Хора, аз не помня. Ядем дюнери. Ей, аз не. Нямам да стане сусари. А някой не може да ме служи. Еми нямаш, да. Аз го изядох ето помбър. Половин помбър. Много чакай, че намаля тялото със сос. Не, трябва да пазим природата. Падна ми част от картофчето. Да, добре, тъжно. Сега тук сме някъде на някаква кафе. Ти не знаеш какво е това кафе? О, това кафе. Кафе Капри. Не дей да знам, има две кафета. Ние просто живеем доста наблизо от тази градинка и доста често идваме след вчерашта. Да, когато нямаме домашни. Много. А днес, когато знаете, е петък. Имаме много мая. Пък аз за петък домашни ги пиша в... неделя. Другия четвъртък. Да, я съм. Душечко мой, аз ще си тупя чадър на края. Моя чадър си е... Вижте, в каква полянка сме в момента, значи тя... Омага, човек, знаеш колко много сме играли тук с другия, с някой в класа на Креница. Вижте колко е красиво. Някакво училище тук... Ма това какво училище, бе? Де да знам, някакви брача бяха. Виждам ме този сигурно. Да. Имаме няколко приятелчета от това училище, ама ние не знаем кое е училището. Казват, няма, ние забравяме. Ние имаме къса памет. Слонска памет. Така, сега обикаляме малко, доста глубин, да. Ох, много ми е студени на ръцете, ма не мога да се пусна дюнера. О, изплаших се. Е, сега ще се пързуваме на една пазалчица, но... Ма тя не мога да и как се пързуваме, бе. О, верно. Ма защо не изкавали си чадър си съмнително? Накарам, а си носи чадър. Значи, отидуваме до нас, оставим ранците. Ама тя, ай седем, чадърите, че може да завалим. Ти какво искаш, мама каза, да бъда безопасна с теб? Защото днеска, нали, помниш? Да, помня. И какво помниш? Еми, помня, че помня. Бе, мит. Така казах, мама каза, да бъда безопасна с нея, защото тя ще спи днеска у нас. И просто няма как. А ние се оставяме всеки ден, като оставяме тук след училище, нали? Да си играем в градинката. Един час не е много. Не си оставяме ранците у нас, понеже аз живея по-наблизо до нашето училище. И така си играем. Да. А че да не ядки вкусен. Не знам, аз го обичам повече с мръвки. А аз си ти мръвките. Вижте, има там гълъби. Не ги видяхте, знам. Белите гълъби не са рядко за центъра. Да, тук има много гълъби, но много красиви бели гълъби. Защо всичко е мокро, така мохме се леми, леми, леми. Ама. Не. Изплаши гълъбите! Така, сега ще скачим на тази мрежа, надявам се да я виждате. Да, си остава чудър тук, защото няма как да стане. Да, ясно. Ма и аз с телефона, не знам. Ма аз с дюнера. Това се върти! Леко е. Аз съм карала ролер с фотоапарат, тъй че. Да, знам. Ау! Мими, внимавай ски! Мими! Мими, какво ми направи, бе? Е, ще дам мокра кърпичка. Смутанячо. Вижте я как мазно се яде дюнера. Вижте на ужас козата. Еми,
След училище имахме физкултура днеска. Тъпакал. Тъп живот. Това пак се връзката и две картопчета ме паднаха. Майки. Майка ти чекава, обаче да се безопасна с мен, нали изгинаме така. Мога, но тя пак се... Ама не забравяй, че аз ти дадох. Ани, какво съм ти дала? Забравяй, какво ти дадох. Ластик, Мираре. Какво съм ти дала? Ластик. Какъв ластик, бе? Ластик да косата ластик. О, верно. Еми, тогава и ти съдаш добре с мен. О, за един ластик, аз нечо го изкупам. Забавно е, сега вижте как ще се пусна без да се държа. Нормално и нищо не се вижда. Знам, ето гледайте сега. Аз съм Планчук. Съм след изкупната тъма. Аз съм една клинч на минимал. Ме домързя да се преоблека и просто да стана Планчук. Аз да пазима. Няма да бъде обработен този клип. Ниже програмата не иска да обработи повече от 5 минути клип. Да, а това не е забавно, защото Viva Show Street за нещо и стана и не ще те работи. Къде отиваш, бе? Оф. Тъпи хора. Тъпи хора. Наистина е забавно. Не, нали е забавно, Мими? Не. Добре, да по-бързо ще изяш жонена, за може да играем. Защото тя мама каза, че докато Емили не изяде храната, не може да си играем. Да, но ти ми плачеш, но нарай вече загубих 4 картофчета. Не ми да се чудара. Не ми мисля за чудара. Аз си знам. Това дали е мокро? Йее! Това е мокро. О, бе. Да, ако не беше слънце, можеше и да си говорим. Но, добре, аз пък ви говоря. Добре, аз съм ти дала думата, тъй че не дей да може да бъде. Оу! Къде ще ходим сега? Къде ще ходим сега? Ами не знам, аз това мисля. Ами не знам да казваме чао, защото хвам. Не, айде да продължаваме. Не ми гледайте връзката, че усяхане със сос. Вижте гладус. Няма да го... И гладус са нещо много, тук що изникнаха. Може? Нищо. Значи трябва да се държа букука. Ииии, аз гледа начин изяде го този дюне. А иначе между време беше и толкова този дюне и тя го изяде. Беше много вкусен. Да, без мръвки. Това е ужасно. Дюнер без мръвки. Дюнер без мръвки е дюнер за вкусни хора. Така, това не прави дюнер на... на... Петър с картофи. Това не прави никакъв дюнер. Защото месото е важно за дюнера. Важно е за своя дюнер. За мен е важно да имам сос и питка, и картофи. И питката, и картофките, и соса са вредни. Да, ма са вкусни. А мръвките не са. Добре. Еми, те са направени от животните и мръвките. Добре, ай казвай, чао ви да тръгваме. От акото на някоя птица ли? Да. Не, няма да си тръгваме. Как ще си тръгваме? И къде съм се взема се учили, защото съм там с една хора. Ама съм пищела, ще чах една пачка. Аз да взема още един динер и си взема. Мими. Знаеш колко много ви обичам, човек, но си вкусни. Ма така ще ме дразниш. Вижте, окей. Вижте ми чадър. Как преминава през лъквата. Охай, че ми е на студен на ръцете, виж, премръзнали са. Няма как да ги видим как са премръзнали. Така, сега ще идем до едно място. Ох, този нари беше адски вкусен. Да, добре. Обаче. Аз живея в Ейонс блок там. Не, аз не живея в Ейонс блок, аз живея по-далечко. Аз живея в Ейонс блок. Но тя майка ми като се прибере от работа, ще не вземе мимите мен, ще ни прибере, така че ние трябва да стоим тук поне до... Колко часа?
до 2:10, защото майка ми в 2 приключва и като се върне с колата. Тук е много студено. Знам. Да, знам. Да си бяха. Ами аз ти казвам, че си... Ами ти можеш да си вземеш и шапката, ама защото си просто... Ма нямам шапка, защото не съм дома, за да я търся. Да, не точно, затова можеш да си вземеш. О, много ми е студено на ръцете. Измръзвам заради теб, а изправя го. Очилата ти чака такова. Да. Добре, ела. Човек стана... Аз съм тук на заден план. Е, виж, има люки там, ела. Има ли значение? Е, ще те убия някой ден. Ще те гъмна. Оле-ле. Но пазалката е суха. Сега ще качим една скърцаща. Така, вижте. Вижте, мамите. Това е обрязо с треволяци, ако студено и на мен на тези ми тараха червени. Добре, айде. И сега, качи се тук горе и да кажем чао. Аз ще кажа чао долу. Вижте, това е нашата база. Базата, в която идваме почти всеки ден. Почти. Но ние тук само си говорим, не се парзалваме, защото сме големи. Защото парзалката е долу. Това преди е било много оригинален пат, но вижте какво се случва. Да. Хората да, тук има пясък преди. Преди, век, два. Добре, айде кажи, скачи се тук да кажем чао двете. Защото пак това е... Стабилно е човек. Падна на моят говорище. На твоя говорище. Ай, чао. Чакай. Заради вас премръзнах, но съм е... Кажи чао. Чао. Довиждане. Така, това беше всичко. Надявам се клипът да ви харесва. Ако е така, дайте тъмза. Надявам се да сме премръзнали на празно. Ако клипът ви харесва, дайте тъмза, палче нагоре и се абонирайте за моя канал и за нейния. Вие да знаете, маля бузите ми са червени, но са ми добре. Ай, чао! Обичам ви.